има един сериозен спор за това какво всъщност е кръвта. Дали тя е тъкан, орган или какво е? Тя действително си има магически свойства, но това е за собствената кръв на всеки един човек. Тоест магията си е... Утвърждава живота. Когато гледате нашите филми за вампирите, вие навярно си мислите, че това са измислици. Че вампири няма, а ако някой пие кръв, то той е тежък психопат или направо луд. Сега ще се убедите колко много грешите. Оказва се, че цялата теория за вампирите, за магичните свойства на кръвта, съвпада с най-новите открития в науката. Всъщност, откритията за кръвта всеки ден стават все по- и по-невероятни. Накрая ще излезе, че вампирите са прави. Човек наистина може да постигне не само дълга младост, но и безсмъртие. Защо не? Интересен феномен може да бъде използван за подмладяване на кожата. Масово се използва за подмладяване на кожата при жени също тромбоцитни концентрати, които се инжектират в лицето по схема. Така че това е една терапия, която се използва и от Анджелина Джоли, затова е така красива. И някои хора няма да разберат едно изречение, което срещнах в пресата. Тя по принцип прави нещо, което... Анджелина. Да, Анджелина не е много така прието. Тя не използва дори своята кръв, използва кръвта на брат Пит. И затова има едно изказване, което звучи така буквално. Аз харесвам моята кръв, но още повече харесвам кръвта на брат Пит. Та какво представлява този вампирски лифтинг? Или кога кръвта се използва в пластичната хирургия? От известно време фракции от кръвта се използват за подмладяване на кожата. Преди няколко години беше открито влиянието на тромбоцитно обогатената плазма за възстановяване на качествата на кожата, за изграждане на нов колаген, подмладяващи процедури. Тоест кръвта се обогатява с червени кръвни телца? Така ли? Не. Да го кажа. Да речем от 50 мл кръв, се извличат само тези фактори, които служат за подмладяване на кожата. Отцеждат се тези неща, които са полезни за кожата. Точно така. Те се центрофугират. Има специални разтвори, в които се поставя кръвта. След това се центрофугира. Отделя се тази фракция, която на нас ни трябва. След това тя допълнително може да се дообогати и така нататък. Може да се смеси с центрофугирани адипоцити, това са мастни клетки, така че да се попълни някакъв обем, който ни е необходим. И по този начин се постига от една страна подмладяване, от друга страна възвръщане на обемите на лицето или на деколотето или на кожата на ръцете или там, където е необходимо. А защо се нарича вампирски? Заради това, че се използва кръв? Да, заради това, че се използва кръв. Защото източването на кръвта служи за целите на подмладяването. Това е една препратка към вампиризма, нали, този древен ритуал за подмладяване. Тоест, че те са вечно млади. Тоест, че те са вечно млади, да. Казваш им, просто ти си, ще бъдеш млад и красив дълго време като вампир. И ще има точене на кръв след през половин година за подмладяване. А през половин година трябва да се прави? Толкова тази често... процедура има различен режим на приложение. В смисъл, понякога може да се приложи в първите 3 месеца, всеки месец поведнъж. При други случаи може да се приложи обогатен заедно с мастни клетки веднъж за 5 години или така нататък. Тоест,
в различните случаи има различни подходи, но най-често между 6 и 12 процедури могат да бъдат направени за първите 2 или 3 години, за да има стабилизиращ резултат в близките 5, да речем, или повече години. Добре, реже ли се кожата като при пластичната хирургия? Не. Или се класически в близки се инжектира. Фармацевтичната индустрия се насочва на там да се използват тези неща, които вече са и индивидуални. Нали? Взети от един пациент, това са биологични продукти, които не могат да бъдат сложени на друг. Те са индивидуални. Не говорихли сме за тези неща, че могат да се правят на кремове. Могат да се направят на кремове. Но само за теб крем. Да. Който миналата година, нали, имахме тук идеята, наречен MyCream. Той е MyCream, защото е само за вас. Нали? Изблича се, прави се. Проблема сега за сега е единствено цената му, която излиза относително високо. Знам, че в Штатите, да речем, в Канада, те са на разпространение вече от повече от 2 години. Това го има. Отиваш в лабораторията, източват ти определено количество кръв, правят ти крем само за тебе. Точно. И ти ставаш... И ти си вечен. Ако вие по някакъв начин, както сте се заделили кръвта от пъп на връв, успеете да използвате за себе си в подходящ момент. Т.е. клетките са млади. Т.е. ако тези клетки по някакъв начин ги направите стволове за вас, т.е. да бъдат вечни. Т.е. има вариант, нали, да се мисли като перспектива, че можеш да бъдеш вечно жив. Значи, чисто от биологична гледна точка, се знае и се работи по тази тема. Значи, самите процеси като биологичен процес протичат в определена посока, която при нормална ситуация не е обратима. Ако този процес като протичане, т.е. едни гени се активират, произвеждат се определени белтъци, след определено време се включват други гени и така нататък, да има ензими, които са обратни транскриптази, т.е. пътя може да се обърне наобратно, чисто логически има възможност живота да се удължи изключително. И не е изключено дори да се работи някъде сериозно по тия проекти, защото биологичната основа е съвсем ясна, така че това нещо е съвсем реално и дори може да е реално в този момент. Както си говорим с вас, това някъде може да стане. Зависи, ако някой много богат човек си е създал такава лаборатория, поканен на съответните учени специалисти за себе си, това е възможно да съществува. Сега интересен момент, който ме впечатлил през последните години, за използването на тромбоцитите. На практика тромбоцитната терапия се явява една терапия тип стволово-клетъчна, т.е. тромбоцитите съдържат растежни фактори и това е може би една от най-важните частици от клетки, така да ги наречеме. Ще ви кажа защо. Значи, установено е, че кръвоносните съдове се хранят с тромбоцити и по този начин на практика поддържането на кръвоносната система в цялото тяло, т.е. всеки един орган се храни с кръв, това означава, че ако това нещо е нарушено, ние боледуваме от много и различни болести. Т.е. ако ние поддържаме добре кръвоносните си съдове, на практика бихме живяли значително по-дълго и значително по-качествено и не бихме страдали от тези заболявания, от които най-често умираме. Може ли да се каже, че ако си вкарваш стволови клетки с кръвта, можеш да живееш вечно? Значи това не може да се каже, но по принцип има възможности, при които могат... Можеш много да си удължи живота. Да, може да си удължи живота и нещата са още до някъде на идейно ниво в тази насока, но идеята е правилна. Значи по принцип сега е доста популярно събирането на стволови клетки от пъп на връв. На практика това са стволови клетки от периферна кръв. Ние когато се раждаме, количеството на стволовите клетки е около 100 пъти по-голямо, отколкото в кръвта на един човек, примерно на 70 години. Примерно на една възраст на 40-50 години да заменим част от кръвта си с стволови клетки от, т.е. наши клетки пак, от пъп на връв, то тогава тези клетки са много по-млади и през цялото време ще отделят
фактори на растежа, които са характерни за детската възраст, да не кажа за новородената, и съответно човек би изглеждал доста по-добре. Да. Какво, например, ако си прелееш кръв на млад човек, какво става? Има ли някакви подобни свойства? Значи, има такива неща и те се използват, но това са в общи линии така неправилни. Има хора, които по принцип до известна степен си сменят цялата кръв с кръв на по-млади хора и се чувстват значително по-добре, но това е просто козметичен ефект, който е сравнително кратък. И колко така, кратък? И може би около година и няма никакъв смисъл, но понякога хората в желанието си да изглеждат добре прибягват до всякакви средства. В България такова нещо не се прилага. Интересното е, че в щатите, където са доста рестриктивни като цяло, като форма на отношение на този тип терапия, това нещо се прилага. Нали, преливане на кръв от примерно 20 годишни на хора, които са на една доста по-голяма възраст, и те се чувстват значително по-добре за Чувстват се и изглеждат, да. Чисто биологически кръвта какво дава на тези хора, които я поглъщат, да кажем? Това, което казахме... Тя не се ли разгражда и изхвърля от организма? Тя се разгражда и изхвърля, но това, което им дава, освен тези калории, които споменахме, е едно огромно количество болести, които те могат да получат. Това са вирусни болести, различни. Примерно хепатит Б е достатъчно 1 милионна част, при положение, че има някаква ранева повърхност, така че доста лесно би могло да се получи заразяването. Чисто емоционално, ако погледнем, значи поне това явление като вампиризъм, за което става въпрос, то е до някъде, бидейки кръвта олицетворение на живота, явно тази група индивиди желаят да получат някаква свръхестествена сила, т.е. те се надяват и те го виждат и по някакъв начин интуитивно това нещо е усетено, а от чисто биологична гледна точка това нещо на практика не съществува. Чувала съм, че и някои спортисти приемат кръв, нали, т.е. като храна, като течност, за да имат някакви много по-големи възможности. Т.е. кръвта действа като допинг едва ли не на спортистите. Това възможно ли? Значи кръвта по-рано това, което се използваше по-рано и така иначе забранено като допинг, има възможност човек да даде кръв и тя може да се замрази, може да се съхранява по някакъв начин и след това преди състезание да се влее, той съответно би постигнал по-добри резултати. Съответно... Без да се обогатява с нищо. Съответно, за Олимпиадата в Китай се заговори поне така негласно, че китайските спортисти са използвали един много странен допинг. Става въпрос за кръв от костенурки. Затова толкова много медали спечелиха. Така през последните няколко години са утвърдили метод за лечение на ставните заболявания, т.е. изключително ефективно, особено при ранни форми на артроза. Това е един качествено нов метод. Се взимат тромбоцити от самия пациент и могат да се инжектират в различни стави и по този начин да забавим с много години слагането на една нова става. Т.е. това ни дава една невероятна възможност и терапията е сравнително ефтина. Не става въпрос за терапията с нови клетки, където нали, този метод е така доста скъп. Раните. Има ли някакъв... Чувала съм нали, нещо такова, че има начин с кръв да зарастват рани? Значи, това, което е по принцип като терапия за стволови клетки, ни казахме, че тромбоцитите имат такива свойства. Т.е. ако ние от кръвта отделим на определени клетъчни елементи, в случая тромбоцити и ги инжектираме около една рана,
раната може да зарасне, т.е. рана, която 10 години не е зараснала, и ние имаме и опит с такива пациенти, действително са успешни. Иначе в света поне от 20 години се работи, но в последните години е доста така разпространено и е шанс за хора, които са с диабетни рани и с, въобще с трудно зарастващи рани. Интересно! Това, което наричаме последен писък в науката на бъдещето, е практикувано още в древността. Просто хората не са могли биологически да си го обяснят. Но да се пие кръв в миналото съвсем не е било изключение. Графиня Елизабет Батори се къпе в кръвта на слугините си, още докато е топла. Защо? Има ли научен смисъл в това? Излиза, че кръвта има някакви уникални свойства. Даже съм чувала, че в древността, например, когато са правени тези жертвоприношения, също се смятало, че кръвта има магически свойства, едва ли не, нали? Какво мислите за това? Значи, по отношение чисто биологична гледна точка, ако погледнем, всички животни, още от древност като хищници, са се хранили с месо пропито с кръв. Сега трябва да ви кажа, че ако погледнем чисто биологично храната като кръв, тя е една от най-лошите храни. И ще ви обясня защо. Тя е тотално дисбалансирана. Значи, ако приемем, че... Месото с кръв е дисбалансирано? Не, кръвта специално. Кръвта. Но ако погледнем чисто прагматично, виждаме, че това е една изцяло белтъчна храна, без с много малко мазнини, почти никакви въглехидрати. И животните в природата, които се хранят с кръв, примерно има такива прилепи, е необходимо, за да могат да просъществуват, да поемат една трета от теглото си като кръв, за да могат да набавят всички необходими съставки за... Тоест прекалено много трябва да пият кръв. Да. Ако пиеш кръв, какво става? Вижте, това нещо го имало дори и при хора. Случвали са се такива елементи. Марко Пол е един от хората, които така описва случаи. Той от доста историци допълнително е потвърдено. Например, силата на монголската армия се дължава на това, че те са могли да карат около 10 дни без храна, т.е. те са имали обикновено 4 коня и яздейки коня, когато огладнеят, просто са наранявали една от вените на един от конете, консумирали се кръв с мляко и така са карали много, много дълъг период от време, са могли да карат именно на тая храна. Този феномен се среща при племената на масаите в момента. Той е просто ритуален момент. Има го и в преславяните така до известна степен и в Русия специално има така известен феномен в номадските племена, че когато един воин влезе в бой и когато убие първия си враг, той трябва да му изпие кръвта. И по принцип, ако имате враг и водите някаква битка с него и в момента, в който той си загуби кръвта, той си загубва силите. Ако имате един тореадор и един бик, в момента, в който животното е ранено и загуби някакво количество кръв, той е просто същата символика. И бидейки, заставяйки на обратната идея, явно човек се надява, че приемайки кръвта и то, примерно свежа, той придобива някакви свръхестествени сили. При масаите, като пробождат крава. Да, това е същото като при монголците. На практика се пробожда една вена. За майите, това е нещо, което така доста ме очуди, че при майите един от най-големите деликатеси е бил събирането на въшки, които са пълни с кръв и са ги събирали в съдове и по този начин са си плащали дори и данъците. И това го има в вазите, въобще в глинените съдове, много широко засегнато и е така един изключителен деликатес. Жалко, че в България няма как да събираме... Като семки. Като семки ги едат. Няма как България с въшки пълни с кръв от хората да си плащаме данъците. Май до там ще стигнам, както е тръгнало вече. В определен период
папите, когато станат вече доста възрастни и преди да починат, се е преливала кръв от обикновено от много малко дете. Тоест, то се е жертвало, за да се прилее тая кръв. Те не са знаели нито за кръвните групи, нито за други несъвместимости. Това е в миналото. Това е в миналото. Сега. И като са преливали кръвта на малки деца на папите, децата са умират, нали така? Децата са умирали, да. Да. А папите какво става с тях? И те някои са умирали, но някои път са получавали, примерно, в продължение на една година едно доста така добро състояние. Да? Но това са неща, които така коментират, са писани са, но общи линии не функционират много. Добре, ако си преливаш млада кръв всяка година, това означава ли, че можеш да живееш страшно дълго време? Според мен е точно обратно ще бъде ефекта, защото ако си преливаш всяка година кръв, може да, примерно, 5-10 години да се чувстваш доста добре, но след това тя се получи една имунизация и се получат и антитела, просто съвсем по друг начин ще се чувстваш. Някои неща няма да са добре, като имаш такъв един неприятен случай в Украина, където просто неправомерно се използваше такава кръв в по-големи обеми. Какъв е случай, ако може да кажете? Имаше случай на изчезнали деца, взета им е кръвта и е използвано да се прелеят именно с цел подмладяване на възрастни богати къде. Хора. То не е известно къде е това нещо. Най-вероятно. Но това беше един голям скандал, който така целият свят отекна. И все пак, имат ли психически отклонения хората, които пият кръв? Защо им е нужно да се свързват в тайно затворено общество? Какво мисли един психиатър? Трябва ли да им се дават хапчета? Или по нещо от вампирите има в психиката на всеки от нас? Хората не могат да се уеднаквяват с големи, много големи групи хора. Например, трудно е да се идентифицираш като европеец. Трудно е като балканец. Трудно е като българин. Трудно е като софиянец. Това става. Но все пак имаш нужда и да принадлежиш към една малка група хора, които лично познаваш. И които са като теб. Които са като теб. И понеже внушението от големите групи е много мощно, една от средствата за защита е точно да се прилепиш да участваш в една малка група. И между другото има едно твърдение, че великото преселение на народите е станало точно така. Имало е хора, които не са можели да понасят внушението в по-голямата група. Не могат да живеят с рода си. Има такива. Както и тия, които ги наблюдаваха, много от тях са махат от рода си, махат се от племето, махат се от родината си. Отидат на друго място, където сугестията не е толкова мощна. Или пък отиват и създават свое племе, създават свой език дори, ако ще. Но това е съвършено естествено стремеж във всички нас да принадлежим към малка група. Жестокостта в всичките тези ритуали, които се практикуват от вампирите, те самите твърдят, че не са жестоки. Цялата работа е дали се причинява страдание на някого и не
Само властта и контрола над другите може да им носи удовлетворение, а не човешкият спонтанен контакт, както е при децата, ела да направим нещо заедно, ела да се поиграем. Това вече не съществува. Единственото удоволствие е доминиране. Тоест, контролът е абсолютно. Сега, аз не съм запознат с идеологията на вампиризма, но мисля, че вероятно това са хора, които имат нужда от такива силни преживявания, които са свързани с нарушение на табутата, на забраните. А то, между другото, развитието на всички нас е такова. Ние в особено в имущество създаваме идеали, които после цял живот ги разрушаваме. И това между другото е едно от задачите на гимназията. Според мен лично, почти всички такива групи имат претенцията за елитарност. Да бъдат. Първо, значи те трябва да се преживяват като различни от другите, за да могат да имат идентитет, да имат чувство за общност. И второ, в някои от случаите в тези групи следващото стъпало да са по и най. И както казваш, да са по-близко до боговете. Сега, там вече е според мен голямото изкуство, човек доколко ще може да се удържи, да не се поддава прекалено много на фантазията си. Защото в момента, в който някой повярва, че е по и най, обикновено той скъсва с връзката си с реалността. Значи, само ще ви припомня, те има страхотно много примери в нашата история, но Калигула е повярвал, че говори с Бога. Той създава храм, в който може да разговаря с Бога. И в момента, в който се е самообожествил, се оказва, че е абсолютно неадаптиран и естествено бива ликвидиран. По критериите на медицината как е? Вижте сега. На нас такива щуртини минават през главата, че единственото, което нас спасява, че ние не ги изказваме. Но дали един човек, в крайна сметка, независимо на обичайните негови преживявания, е вече стигнал до психично разстройство или не, зависи от степента на адаптация. Ако той е адаптиран, ако той има адекватно отношение в семейството си, ако той има адекватно отношение в обществото, той на практика не отговаря на критерия за психична болест. Следващата серия очаквайте. Как изглеждат среднощните сбирки на това общество? Много ли по-шокиращи са младите? Какво влече новото поколение вампири? Гледайте неделя в 9 вечерта по Нюс 7. Приказката се завръща.